Защо Rolls-Royce няма парно? Каква е драмата? И тук не става въпрос просто за Rolls-Royce, става въпрос за абсолютно всички видове автомобили, т.е. абсолютно всички видове BMW-та, т.е. като начин на работа. Ще обясним как работи цялата система и къде механика може да сбърка много жестоко. Това е много интересно, защото тук логиката ще е малко доста така интересна, така че остани в видеото, за да мога да ти покажа на дъската какво всъщност се случва, защо не духа парното и защо не може да се открие проблема. Проблема митично го няма. Няма го обаче всъщност, нека го намерим в това видео. Така че отиваме към дъската и нека ти покажа защо BMW-то няма парно и къде се крие проблема и защо никой не може да го открие. Сложна работа. Ама не чак толкова, ако мислиш. И нека разясним как работи цялата система. Нека разясним къде всъщност се проваля диагнозата на цялата система и как работи една отоплителна система по най-елементарния начин. Тук няма да говорим за двузонова система, т.е. с различно управление пасажир, шофьор на температурата. Ще обясним системата по най-простия начин. Какво представлява една отоплителна система? Имаме ДВГ, т.е. двигателя с вътрешно горене, като нека кажем, че неговата температура е около 95 градуса на антифриза. Как работи отоплителната система? Имаме изходящ тръбопровод и входящ. Т.е. от двигателя взимаме антифриза по един тръбопровод, който тръбопровод реално е с температурата на антифриза на двигателя, т.е. 95 градуса. Има два варианта за управление на този антифриз. С магнет винтил на изхода, т.е. тук, или магнет винтил на връщане, вече след радиатора. Тук ще го начертаем в най-простия вариант, т.е. на сам изход на двигателя. Ето тук има един клапан, който клапан управлява потока на антифриза. Т.е. когато цъкнете парното, клапана се отваря и пуска антифриза към радиаторче на парното. Имаме и радиаторче на парното, което радиаторче на парното има обаче два варианта на работа. И сега ще обясним точно това нещо, защото там е една от най-големите грешки. Какво се случва? Антифриза от двигателя се пуска през този магнет винтил, нахлува през тази тръба, влиза в радиатора и се връща обратно към двигателя. Като вече върнат към двигателя е около 80 градуса самия антифриз. Т.е. нали, той вече е студен. Когато го вкараме в радиатора, радиатора се обдухва чрез вентилатора и от обдухването отделяме част от тази температура и пада на 80 градуса на изхода. Какво обаче става тук и каква е драмата? Откъде се започва първото нещо? Сега от тук започваме вече да мислим логично. Диагностиката, т.е. диагнозата как се дава при такъв тип системи, дали е запушен радиатора. Проверява се на вход и на изход дали има фрапантна разлика. Т.е. като пуснем парното, магнет винтила се отваря, трябва да видим след него дали се дига 95 градуса, за да проверим той дали е здрав. Т.е. тук трябва да има 95 градуса. И след това на изхода да имаме близо 80 и нещо. И ако това е така, всичко супер. Това означава, че има циркулация през радиатора, всичко е идеално и проблема е някъде другаде. Да, ама не. Това е голямата драма. Чето тук проверяваме, че имаме температура, тук и директно изключваме тази система, защото по пътя на лойката антифриза, като премине през радиатора, той се връща вече и студен, 80-90 градуса и всичко е точно. Да, ама тук става голямата драма. Къде обаче? Има два типа радиатори и там става цялото объркване. Единия тип радиатори е серпентинен, т.е. върви серпентина, която е отгоре до долу, отгоре до долу, отгоре до долу. И тя ако се запуши, какво се случва? Запушва се самата серпентина и на изхода няма да имаме абсолютно никаква топлина. Т.е. на изхода ще имаме примерно 30 градуса ще е антифриза. Заради това нещо, че антифриза не може да мине през радиатор. Друго обаче тип на работа, който много често се пренебрегва и даже не се знае, е, че ето така е свързана горната част. Тук това е топъл антифриз от вкарването, минава надолу през ламелите, отдолу отново е свързан и вече отида към изхода. Какво се получава? Това е разделено. Получава се така, че тук ламелите могат да се запушат поединично, т.е. могат да се запушат ето тези всичките ламели, да имат 3 ламела, буквално 4 работещи и антифриза ще успее да премине ето така. Тоест, радиатора няма да отдава топлина, защото работят 3 ламела през него. На изхода ще имаме отново антифриз с нужната температура, 80-90 градуса и радиаторът не работи. Как се проверява това нещо? С термокамера. Задължително термокамера. Много често няма достъп
Има и друг тип термокамери, които са изключително гъвкави, задължително с нея. Бърка се, гледа се и се гледа дали самият радиатор има частични запушвания. Много често запушванията са такива, че те машини, които ги рекламират, дето превъртат и чистят радиаторите, изобщо не може да ги бутнат, защото в доста от случаите те се разпадат самите ламели, т.е. разпада се самия радиатор. Той като се разпада радиатора, какво ще му чистите? В смисъл, той се разпада сам по себе си и се запушва. Това нещо в много от случаите, казвам, не работи. Освен ако нещо не е сипано, нещо не е замърсено, не да го чистите, по-рядките случаи са това. Другата обаче специфика, която има. Това нещо изобщо може да не е в радиатора. Това нещо може да е в разпределителната клапа, която ето тук. Тук имате радиатор за климатика. И тази клапа решава дали да духа през радиатора на парното или радиаторчето на климатика, т.е. изпарителя. Тази клапа, ако не работи и стои примерно между двете или стои към изпарителя, не се обдухва радиатора на парното, магнет вентила се отваря и отново имаме температура на антифриза и шах и мат тук, защо имаме на входа 95 на изхода ни 80-90, всичко е точно, обаче парно няма. Грешка няма, защото тази система в много случаите е създадена така от производителя, че не е приоритетна за диагностика, т.е. не е доусъвършенствана, има позиции на клапите, горе-надолу, тя си ги достига. Тук моторчето може да е превъртял в много от случаите, грешка изобщо не дига, стига си крайни позиции, калибрации минава, всичко е точно и няма грешка, проблем има. Това отново може да е проблем. Обаче, тук въпросът е следния. За радиаторчето е запушено. Сменявате радиатора. Клапата е проблемна, примерно. Или оправяте клапата. Слагате новия радиатор и отново спира да духа цялата система. Аджеба, какво се случва? И отговорът на това нещо е много прост. Когато ви е запушен радиатора, тук са нужни само 3 ламела да загреят, за да може да премине антифриза, нали така? Слагате новия радиатор и тук автоматично става студено и тук става студено. Защо? Защото магнет вентила в много от случаите и той не работи. Той е много чест проблем. И представете си, че той примерно пропуска 1/3 от антифриза през него. Когато радиаторът е запушен, този антифриз е достатъчен да загрее 3 ламела, т.е. да е достатъчен за циркулация и тук маркучите са перфектно топли. Гледате ги с термокамерата, всичко е идеално. Но парно няма. Това е много голям проблем. Също и с клапата. Клапата не обдухва правилно, оправяте клапата, започва да обдухва. В този момент тази температура от радиаторчето изчезва, спада температурата на изхода, всичко изглежда страхотно и пак нямаме парно. Нямаме парно, защото магнет вентила не работи. И преди да възстановите радиаторчето или да възстановите клапата, не може да разберете дали магнет вентила работи, нали? Стига ако не го разгубите, не го изтествате, но в много от случаите, примерно на Rolls-Royce е забутан на такова място, че трябва да го разглобявате половин ден, нали? Магнет вентила, само видите дали работи. Така че тук задължително гледане с термокамери и следене на точно какво се случва. За такъв тип проблем, който изглежда много елементарен, 2 маркуча, всичко е точно и каквото и да било. В много от случаите изобщо не се стига до продължаване на диагностиката, защото тук трябва да седем много точна диагноза. Аджеба, трябва ли да свалям таблото? Не трябва ли да свалям таблото? В крайен случай правим байпас на магнет вентила, за да може тук да неутрализираме, ако има проблем, да видим на там какво става. И задължително термокамери. Термокамери, ако сте сервис, за 2-3 хиляди евро може да си купите, що годе така биват някакви термокамери, за да може да видите какво се случва. Така че задължително инвестиция в инструменти, за да може да му кажете на човека после, тук ще сваляме табло, защото така сме решили, а тук ще сваляме табло, защото ето това е така и така. И не с това да разглобявате ролса или някаква емпетица и да му разглобявате на човека 3 дена, в същото време проблема да не е там. Това е изключително важно, защото го виждам постоянно като проблем. В много от случаите се пренебрегва, че радиатора работи по ето този начин с успоредно разположени горна-долна част ламели и може да се запуши голяма част от тях и 3 ламела буквално да работят и да циркулира антифриз. В този случай сервизите не могат да разберат какво се случва, защото вход-изход температурата е перфектна, всичко идеално, парно няма. Уж една много проста система, само че може да ви заводи до толкова, че да коствам 1000 левове на клиента заради ненужно разглобяване или пък незнание къде е проблема. Това е само един от радиаторите. В много от случаите тази система е по 3, по 4, защото имаме задни радиатори, имаме предни радиатори, ако са 4 зонов климатроник, ако е двузонов, вече зависи много от системата. И там нещата стават много сериозни. Ако е 7 месеца на автомобила, там става още по-сериозно и там вече много последователно трябва да гледате какво, как, защо се случва, защото може да направим много голяма грешка. И това много често коства много време диагноза. Примерно, да пускаш термокамери, да разглобяваш, да гледаш точно какво се случва, да я разгряваш, да изстудяваш различни амплитуди, различни температури. Много просто, но трябва да разбираме много добре системата. Именно заради това, тук може да се сгреши много лесно. И ето къде се крие проблема, защо аджеба не ми работи парното и не мога да ми го правят. Всичко е точно, пускат някакви машини за чистене, то нищо не става, грешки няма, маркучи ход изход са топли, парно няма. Не е полтергайс,
елементарна физика е. Така е възможно най-простото обяснение на такъв тип система за парно. И това как работи една система за парно, буквално с един радиатор и един магнет вентил. И в това видео вече разбрахме защо няма парно, защо БМВ-то не духа и защо никой не може да намери проблема. Така че ако това, което правя, ти харесва, цъкни към банката, абонирай се за канала, за да може да ти излизат всички видеа, които правим. Надявам се да се видим в следващото видео, за да научим още интересни неща, още интересни диагнози. Във връзка с това нещо сме направили Viber група. Viber група, която ще постнем отдолу в description на видеото. Така че влезни в Viber групата, за да намериш точно такива проблеми скрити, които никой няма да ти сподели напълно безплатно. Очаквам те в следващото видео, за да можем да учим заедно. Благодаря.